Реконструкцията на тракийския боен птицеглав кораб започна още през пролетта на брега на язовир Копринка, като идеята е да бъде атракцион за жители и гости на Долината на розите и тракийските царе. Той се изработва на ръка от естествено криви дървета от дъб, дълъг е 20 метра и тежи около 10 тона. Водната птица от шлема на тракийския цар Сев III ще бъде разположена на носа и на кърмата. Платното ще бъде изтъкано на ръка от лен или памук. За сега абсолютната реплика на тракийски кораб от II век преди Христа е зазимен, но за празника на розата той ще посреща туристите във водите на язовира, заяви авторът на проекта Атанас Димитров. В момента се разработват много точни процедури и правила, които трябва да се спазват за безопасност, за да може реконструкцията на тракийския птицеглав кораб да бъде не само една идея и едно постижение на експерименталната морска археология, но да бъде една действаща атракция. Идеята е туристите наистина да плават с кораба от добре обучен и организиран екипаж, който също ще изглежда като тракийските войни. Цялото оборудване на екипажа, както и неговото снаряжение, ще бъде от същата епоха, т.е. бронзова епоха, 1783 преди Христа. Което е интересно, те ще бъдат изключително с бронзови шлемове на коленници, бронзови мечове, копия. Проектът за тракийския кораб е единствен и уникален по рода си. Няма негов аналог никъде другаде, сподели още авторът му Атанас Димитров.